Здравейте! Искам да ви представя нашата висококачествена формула с куркума, създадена в удобна дозировка за улеснение на нашите клиенти. Екипът на Bulgaricus създаде този натурален и 100% чист продукт, използвайки биологично чиста куркума, без термична обработка, за да можете вие да се насладите на всички нейни полезни качества. Куркумата е тревисто растение, произхождащо от Азия, сродно на джинджифила. Традиционно се използва коренът на растението, в който всъщност се съдържат и огромна част от полезните му вещества. Използва се както за лек при различни проблеми, така и като подправка за различни ястия. Куркумата се използвала хиляди години като лекарство в китайската и индийската медицина. Тя е чудесен източник на желязо, манган, витамин В6, хранителни фибри и калий. Изследванията показват, че куркумата има силни противовъзпалителни свойства. Отговорен за това е жълтият пигмент в растението, наречен куркумин. Мощните му противовъзпалителни качества са доказани от редица клинични тестове, които го определят като по-лековит дори от някои силни лекарства, за които е нужна рецепта. За разлика от тези лекарства обаче, куркуминът не е токсичен. Въпреки че възпаленията са полезни за организма, голям проблем за него могат да бъдат хроничните възпаления, които с времето могат да увредят тъканите в организма. Хроничните възпаления са основен фактор за много сериозни болести. За щастие, куркуминът потиска развитието на клетките, които могат да предизвикат възпаления. Сред другите доказани качества на куркумата се нарежда и силното и антиоксидантно действие. Благодарение на него, куркумата може да неутрализира вредното действие на свободните радикали. При проведените изследвания върху болни от ревматоиден артрит пациенти, растението е показало невероятен ефект, като намалило болката и позволило по-дългото движение на пациентите. Куркумата може да предотврати окисляването на холестерола в организма. Именно окисленият холестерол е основният виновник за проблемите с кръвоносните съдове и артериите, като може да доведе и до сърдечен удар. Куркумата може да помогне за подобряване на атеросклерозата и на болестите на сърцето, причинени от захарен диабет. Освен това, това растение е чудесен източник на витамин В6, който предотвратява покачването на хомоцистеина. Това вещество може да доведе до наслагване в артериите, като по този начин вреди на сърцето. Изследванията показват, че при индийците, които изключително често консумират куркума, неврологичните болести, като Алцхаймер, например, са рядкост. Това невероятно растение подобрява обмяната на веществата, намалява риска от ракови заболявания и пречиства кръвта. За да видите оптимални резултати, трябва да приемате по една капсула до 2 пъти на ден. За повече информация и за да поръчате този чудесен продукт, моля посетете нашия сайт. Приятен ден!